Благодаря на колегите, тези, които са тук. Има и такива, които отсъстват, които бяха неотлъчно и работеха и застанаха с имената си зад мен и зад каузата Съюз за Сливен, защото ние имаме кауза, която гласи следното, че трябва да работим за град Сливен и единственото, което ще се водим и за напред е това. В предизборните кампании ние обещавахме това, което трябва да реализира всеки един политически субект, след като спечели избори. За съжаление, напоследък се убеждаваме и в зависими действия на сегашната администрация, която ние категоризираме в следното. Внесеният проект за бюджет, който е внесен и разпространен до медиите, е бюджет все едно, че го е писал Йордан Лечков. Ние изрично казахме в пространствено интервю, дадено пред агенция Сливен, може да го прочетете, че няма да подкрепим да продължават на Лечков фирмите престъпната си практика и незаконните рамкови споразумения, като подчертаваме дебело. Третото рамково споразумение е обявено за незаконно. Първото и второ рамкови споразумения са изтекли. Те са изтекли миналата година преди изборите. Няма как след този срок по никакъв начин да се работи по тези рамкови споразумения. Законът е такъв, законът за обществените поръчки и закона, по който са сключени по задълженията и договорите по ЗЗД, тези рамкови дружества са със срок 4 години, който е изтекал. След този срок е в пряко нарушение с закона за обществените поръчки и няма право да се възлага, да се продължава работата. След този срок се пристъпва към приемане на обектите от фирмите, които са ги работили. Искам ще ви обърна внимание на следното. Всяко едно нарушение на европейски процедури води до санкции и парите се правят изискуеми. Такъв е случай и с водния цикъл в град Сливен. Има нарушение, има виновна страна, вече община Сливен, и тези средства трябва да се върнат на европейския данъкоплатец, съответно на МОСВ. Същото е за старчески дом Сливен. Там 1,5 милиона се разреши да бъдат отнети от фирмата изпълнител. Тези нарушения са констатирани, независимо, че парите са платени на Стройинвест. От Стройинвест не са платени с злоумишлени действия на строителя. Оттам одита на Министерството на регионалното развитие получава информация, че строителя не се е получил парите, т.е. практиката престъпната продължава и парите се правят изискуеми. Ние искаме да вярваме, че същото се случи и за останалите делегирани средства, които са в размер на около още 5 милиона. Община Сливен ще загуби страшно много средства. Тук е момента да кажем, че ние като общински съветници обсъдихме и приехме в коалицията и аз бях носител на предложение за създаване на комисия, която да разследва абсолютно цялата дейност по капиталовата програма, сключените договори, възлагателните такива, всичко, което е свързано с финанси в община Сливен. Такава комисия вече е факт и започна своята работа. Друг е въпросът, че общинска администрация, според нас, трябва спешно да предприеме регресни искови по вече осъдителните дела, които са факт. Такива регресни искови до момента още няма предприети срещу виновни лица, а такива има с съдебни решения установени на последни инстанции. Освен това, няма нито един сигнал срещу явни злоупотреби, които са констатирали до момента, което нас ни притеснява. И най-ни е притеснително това, че се опитваме с някакви подзаконови и нерегламентирани актове да се легализират старите договори, сключени от Лечков в последните 2 месеца от мандата му. В общественото обсъждане, което се предвижда за 27 този месец, е упоменато с 2 реда, че парите, които са останали в банката, 5 милиона и 200 и колко хиляди, ще бъдат насочени по решение 1371
от 19.8.2011 на Общинския съвет. Това решение е протестирано от прокуратурата и е обявено за незаконно. Това решение отнася източването на втория кредит, получен в община Сливен. Това решение за нас е неприемливо и ние на една среща с генерал Милев, категорично групата каза, че ние няма да подкрепим едно такова законяване. Още повече, че Общинския съвет на последната си сесия не включи в капиталовата програма тези обекти, които сега се предлагат новия бюджет за дофинансиране. Ние казваме, че по тези обекти има неправомерно раздадени аванси в разрез с Закона за обществените поръчки, които трябва веднага да се върнат в община Сливен. В тези фирми има 7 милиона и колко хиляди, да не сгреша, които се явяват за нас скрито кредитирани и ние сигнализираме чрез вас, медиите, задавайте въпроси, питайте. Ние сме против това узаконяване на тези проекти. Не сме против да се случват хубави неща за град Сливен, но искаме да стават законово. Тоест да бъде обявена нова процедура и който спечели да изпълнява възлагане. Община Сливен е в такова състояние, че трябва да преосмисли, а не да бърза с внасянето на този бюджет, който е неприемлив. Не знам другите политически сили, тепърва предстои да се консултираме с тях, как ще го отразят и как ще гласуват в следващите заседания на Общинския съвет. Предлага се на обществено обсъждане бюджет, който не е минал през комисиите, което, меко казано, е игнориране на Общинския съвет като институция. Разделението на властите не е спазено. Ние не сме военно поделение, на което командващия спуска някаква заповед. Ние трябва да знаем много добре за какво гласуваме и какво предстои. Това, което ние видяхме изнесено, меко казано, е неприемливо. Относно решението по това арбитражно дело. Касае се за съдебни материали с обем над 20 000 страници, от които излезе решение с размер 62 страници, описани детайл по детайл. В него може да погледнете и ще установите, че няма един отхвърлителен иск от страна на строителя. Тоест, абсолютно сме на 100% права страна. Тоест, и най-малкото нещо, което е по този огромен проект, който е една стая, преди ви го показах, е изпълнено от нас като строители и закона е спазен. Там се отхвърлят и неприемливите и незаконни действия на кмета, най-вече на звеното за управление на проекта. Там носят цяло звено, които са получили огромни средства да управляват този проект, са нанесли вредата. Не е само той виновната страна. Този договор, ще ви прочита от тези 62 страници само две неща. Разследващия орган, т.е. арбитражният съд, констатира, че под клауза 15.6, т.е. клаузата, под която ни се прекрати договора, не фигурира в посочените условия по ФИДИК, също и в специалните договорни отношения между страните, както и в други документи според точка 2 от договорните споразумения се формират интегрираното съдържание на договорите между двете страни. Следователно, изявлението за разваляне на ответника не се основава на несъществуваща клауза от договора. Тоест, договора бе прекратен по клауза, която е несъществуваща. Въз основа на изложените съображения, решаващия орган възприема, че ответника не е установил наличието на годни договорни основания да прекрати договорните споразумения с изпълнителя, репресивно не е установил съществуването на факти, предвидени в самия договор. В договора има факти, има над 6-7 члена, по които може да бъде развален този договор. Но той бе развален по несъществуваща клауза, защото няма как да бъдат тези 6 точки, строителът ги изпълнил напълно. И завършва. Поради това установителните искови са основатели, т.е. ние искаме установителен иск. Или правомерно или неправомерно прекратен договор. Последиците за град Сливен са огромни. Освен, че Коалиция Съюз за Сливен чрез вас
отправяме следния апел към гражданите. Който желае, може да се обърне към адвокат Елена Попова, телефоните са изписани на таблото, за завеждане на граждански колективен иск срещу виновните лица, нанесли тази вреда на град Сливен. Всички, които те всички са ощетени по принцип, но всички, които имат доказателства, че са ощетени, могат да заповядат, ще бъдат консултирани и ще бъдат присъединени. Ако прокуратурата възобнови делото, което бе прекратено от натиск политически преди изборите, във връзка с това дело, същите лица могат да се присъединят като граждански ищци, ако не лъжа. Госпожа Попова ще каже дали се изразявам правилно. Искаме да ви помолим да питате какви действия се предприемат във връзка с констатациите на сегашните управляващи, във връзка с това, че има огромни злоупотреби, които някак си се замитат под килима. Казва се, че има злоупотреби, а после не се предприемат действия. Това ние също ще се интересуваме като общински съветници. Внесли сме вече редица питания и ще продължаваме напред да се интересуваме защо нещата са по този начин. Знаем за договори или за договорки, които на този етап ще се въздържим от толерантност към кмета. Тоест, ние сме му дали необходимите 100 дни, както го иска морала, както го иска и политическия живот в страната, да се поправи или да докаже, че работи в посоката, в която самият той обеща на гражданите на град Сливен.